Киряков задържа малко по-дълго тази топка и видяхте около него. Но... се скупчиха веднага. Четирима петима защитници. Сега Хупчев към Стоичков. Стоичков отново той и най-сетне стана онова, което трябваше да се случи. 45-та минута на този матч. 1-0. Седята даде малко продължение в последните секунди на първото полувреме. То бяха някои дребни грешки, които могат да се получат, като тази, например. Вратарят Михайлов трябваше доста дълго да почакаме, но в този момент на 63-та минута на матча Балаков изпълни фантастично този пряк свободен удар. 2-1 за България и с този гол мислеше по какъв начин да загуби матча с по-малък резултат. Това почти до последният момент им се отдаде, но в крайна сметка всичко взе своя ход. Не тук, не в този момент и не сега. Пенев отбеляза гол след този корнер, но съдията прецени, че е имало нарушение при борбата за тази топка от страна на Пенев. Той е преценил, че Пенев вратата на Михайлов. Логично след него нищо не се получи. А тази контратака бе завършена от Христо Стоичков по този перфектен начин. 13. Още не бе всичко в този матч. Още малко радост щяха да донесат нашите футболисти на публиката. Лечков излиза и докато той се радва на овациите на публиката, Костадинов бележи четвърти гол за България. 4-1 в 88-та минута. Това беше финалният акорд на този двобой.